Боби, Не ме ли чувате? Аз чувам. Чуваме те, да. чувам те и аз, да. Така че и наред си. Всичко е супер. Благодаря ти. Да, да. Няма проблем. Само ми кажете какво искаме да покрием, защото времето ми е супер лимитирано. Искаме да покрием точно какво е Infinia и по какъв начин да се включим и защо е. Какво представлява Infinia ли? Да. Добре. Infinia с едно изречение, ако трябва да се опитаме да обобщиме, е платформа. Платформа, която вътре в нея ще включи DSD и не само DSD, ами възможността за всеки един, който иска да се занимава, било то с дропшипинг, било то с e-commerce на едро, било то само с affiliate програмите, да може да участва вътре в тази платформа. На практика е сбор между Alibaba, което е в момента Genesis нивото, Amazon, където хората продават, да кажем, от нивото Monopoly, нагоре през Monopoly и Genesis, и съответно дава възможност на хората, които искат да продават, да кажем, в eBay, да си продават в Bonanza, да си продават в свои собствени сайтове и платформи, да правят също това нещо с нещо, което до този момент никога не е правено. Значи тези коопи, които те започват да създават, ще представляват на практика възможността всеки един да участва не с капитала, който е необходим, за да отиде и да прави бизнес примерно с тези производители в Китай, където има задължителни минимални количества, които може да са 2000, 3000, 5000, 10 000 бройки, зависи от продукта, който се поръчва. А на практика да участват с средства, които са буквално символични за всеки един бизнес. И това е уникалното в платформата, защото платформата до момента такава каквато е, беше предизвикателство за хората, които бяха в международните пазари. Като изключа Америка, дори включително в Англия, където съм аз, тук хората ги насърчаваха да излизат по най-бързият начин и да влизат на американския пазар, където да продават. Повече са доставчиците там, повече имат по-добри дилове имат и така нататък. И това важеше на практика и за всеки един от България и всеки един друг пазар. От този момент с пускането на Infinia това нещо се елиминира и всеки има абсолютно еднакъв шанс, абсолютно еднаква възможност, без значение къде е локиран. Защото това, което ще се случва, компанията предварително си има отдел, който се занимава с кои продукти се продават супер успешно в Amazon, сега в момента, след 3 месеца, след 6 месеца, и те са в предварителни разговори с производителите на тези продукти и свалят цените на нива, на които никой индивидуално не може да свали. И тук дори имаме едното момче, което е мастер дистрибутора в компанията, Джим Чао се казва. Той има 46 ли бяха или 49 лични продукта, които са брандирани, които Амазон продава за него. Той е над 6 цифрен доход, му е дохода на месец, само с това нещо. И самият той точно това обясняваше, че той никога не може да отиде и да пазарува и да сваля цените на тези нива, на които компанията ще може да го прави. Защото като има кооператив и в този кооператив, той няма да е един кооператив, те ще са стотици кооперативи, които ще са в движение непрекъснато. Тези кооперативи са страшно голяма и силна покупателна способност за компанията. И това нещо отваря вратите пред всеки един производител, защото всеки един производител иска да си лансира стоката, иска да му е гарантирано, че тази стока е продадена и че има работа за работниците си за следващите 6-12 месеца и така нататък. И тези неща са супер обвързани. Другото нещо, което е супер важно, е вътре в платформата от нова година, мисля, че от 1 януари го обявиха, ще пуснат и възможността да се продават дигитални продукти, така че не само физически продукти. И това нещо е комбинация ние да кажем занимаваме се някои с дропшипинг, други да кажем с търговия на едро, някои са само афилиат партньори. Това нещо даде възможност на всеки един, ако познавате производители, ако познавате хора, които имат, измислям си, софтуери, които в момента, примерно в България си предлагате за следене на продукт, или без значение неща, които имат стойност за пазара, да ги лансирате през платформата на Infinia, като тя ще ви на практика дава достъп до тези клиенти, които са от цял свят, и ако продукта ви е успешен и е ценен,
Не само вие може да печелите, мрежата ви може да печели от тези транзакции и компанията да печели от тези неща. Не знам всичките подробности, защото не са обявени всичките подробности, те първо ще ги виждаме, ще ги чуваме, но това ако трябва да обобща, каква е разликата между в момента DSD, което е чисто обучителна платформа, която е свързана с предимно обучение и автоматизация, към платформата, в която компанията се насочва към Infinia. Това нещо така, даде ли ви отговор на това, което искахте да знаете? Да. Добре. По-добре, вие ме питайте, за да бъдем по-концентрирани и по-бързи във всичко, вместо аз да ви говоря на неща, които може би не ви интересуват на този етап. Да, ако може да ни кажи какви са опциите за да се включим? Опциите да се включите, само да погледна дали мога да си споделя екрана или не мога да го споделя. Една секунда да видя, защото сме доста хора. Не мога да го споделя. Добре, както и да е. Опциите да се включите са следните. По линията ви на спонсорство в DSD, всеки един от вас, който иска да участва в Infinia, защото са две различни компании. Не всеки ще иска да участва примерно в Infinia, има си хора, които искат да си останат и да си функционират в DSD. DSD си остава и продължава да си функционира. DSD ви дава реално контрол върху не само уменията, които започвате да трупате и да изграждате, но ви дава контрол къде да продавате стоката и какво да се случва, докато в Infinia това, което ще се случва, голяма част от най-високото ниво, което е $400 на месец, е за хора, които искат да го развиват този бизнес пасивно. Не искат да имат акаунт в Amazon или примерно акаунта им е затворен или са имали някакви грижи или пазара, в който са не им позволява, защото има пазари, в които не могат да оперират в тези платформи. Но както и да е. Това на практика отваря възможността за всеки един да може да си взима пакет, било то $50 на месец, било то $150 на месец, било то $400 на месец и жалко, че в момента не мога да си шерна само за 2 минути екрана да видите, но тези неща ще ги видите, тя компанията ще ги качи. Всеки един от тези пакети ви дава възможности да участвате в определени стоки, които те вкарват и те са разделени на пакети. Първи пакет, втори пакет, трети пакет. Първият пакет има 5 седалки, което означава, че може да купите пакета ви дава достъп да купите все едно процент дял от тези продукти, които са в всеки един от тези 5 пакета. И ако си го представите, че се вкарват, да кажем, стоки с контейнери, всяка една стока ще бъде различна и ще има различно минимално количество и съответно броя на участниците във всеки един клуб ще бъде различен и те ще са ограничени. Така че колкото по-висок е месечния пакет на хората, толкова по-големи ще са процентите на възвръщаемост на инвестицията им, когато това нещо се продава през акаунта на компанията. Значи компанията го аутсорсва, продуктите, които иска да вкарва, защото знаят, че са оборотни продукти, знаят, че ще се продават бързо. Компанията отива и договаря цените, купува продуктите, вкарва ги продуктите, внася ги в Америка и ги пуска през техния корпоративен акаунт на Infinia. Това, което на практика ще се случва, ще има в реално време да се вижда движението на тези продукти и в момента, в който се освобождават тези продукти, дялът на всеки един от участниците се разпределя по-равно на базата на това кой колко дяла има в съответния пакет. Първият пакет ще ви даде достъп до 5 дяла, да можете да си купувате от едно 5 различни оферти. Може да си вземете само един, може да си вземете два, но тавана е 5. Вторият пакет ще ви дава достъп до 10 дяла и третият пакет е достъп до 20 дяла. Като съответно и процентите на възвръщаемост са различни. Първият пакет мисля, че беше, ще излъжа сега в момента, дали беше от 50 до 200% възвръщаемост на инвестицията или беше от 50 до 100, вторият беше от 100 до 200, а третият беше май 400 или нещо подобно, защото гледал съм няколко презентации и не знам сега в момента кой е последният вариант, но това няма значение. В момента, ако дропшипвате в eBay, маржа ви на печалба е 10 до 15%. Ако се занимавате с това в Amazon е може би 20 до 30 макс. Така че говорим за близо двойно по-голям, тройно по-голям, четворно по-голям възвръщаемост на инвестицията.
с неща, които вие почти нямате участие вътре в този процес. Или ако искате да имате участие, доколкото разбрах, ще можете да взимате продукти и да ги реализирате тези продукти в другите платформи, в които искате да продадете. Ако било това е, да кажем, eBay, да можете да го правите в eBay. Пакетите са в момента, в който се активираме, до момента много малко хора са се активирали, защото системата от вчера е крашнала и на практика не са изправили. В момента чакаме, казаха ми, че ще има от компанията, ще съобщат, нали, след колко време може би ще е готова или ще пуснат някакво, може би в групата, която е на Infinia, ще пуснат съобщение колко време се очаква, предполагам това нещо да бъде оправено, но принципът е следният. Ако искате да участвате в Infinia, което няма нищо общо с DSD като отделна компания и абонаменти, които имаме, на практика трябва да заявите на спонсора си, че искате да участвате. Няма значение с какъв пакет искате да участвате, просто трябва да заявите на спонсора си, че искате да участвате, да му дадете юзернейма си, имейла си и двете си имена. И на практика като спонсор ви се активира, като пристигне неговата покана и като се активира, той ще му се отворят 6 покани. И от тези 6 покани ще може да изпрати на 6 човека и ако сте първите 6 човека, които сте му изпратили, ще може да попълни вътре в бек-офиса си вашите данни и оттам да се изпратят покани. Тези покани са с кодове, така че са персонални. И като получите поканата, трябва да вкарате кода вътре, аз го качих в затворената група, може да го видите, вкарвате си кода и като си вкарате кода и го изпратите, аз като го изпратих, системата крашна. И след това, което забелязах всъщност не крашна, само да си спомня как беше. Точно така, крашна, след това направих го от друг монитор, от друг компютър, където влезнах на втората страница, която е регистрационната страница, където си попълвате данните, имена, адрес, телефонен номер и така нататък. Като ги попълните, това нещо, като го попълних и кликнах отдолу на следващия бутон, пак крашна системата и съм стигнал до там. Така че не съм стигнал до плащане, но доколкото виждам, може би никой друг също не е платил и предполагам, че в момента това, което започва да се случва с тези покани е позициониране преди да станат плащанията на съответните пакети. Може би тези плащания ще бъдат в момента, в който те са готови да пуснат кооператива, в който трябваше принципно днеска или утре да бъде пуснат, така че предполагам, че ги синхронизират тези неща с големия трафик на хората, които имат интерес към платформата на Infinia, защото това нещо е вързано пък и с търговски обем, от който за първи път ще имате възможност да печелите, ако сте бизнес партньор, защото до този момент, ако сте били, да кажем, бизнес партньор в платформата на DSD, не сте имали комисионни от търговски обем. Утре може да имате 10 човека, 20 човека, 50, 100, 200, 300, 500 човека, които сте им дали достъп до DSD, до платформата, помагали сте им, работили сте с тях или изобщо не сте, дали сте им възможност, започнали са да се развиват, започнали са да правят търговски обеми, които са умопомрачителни, започнали са да печелят и да променят бъдещето си, но вие в момента с DSD не получавате никакъв процент от този търговски обем. Това нещо е адресирано в новия компенсационен план, където понеже компанията има пълен контрол от аутсорсването на продуктите, през скарването на продуктите, през абсолютно всичко от реализацията им на тези продукти. Тези всичките неща са адресирани и вътре има проценти, които са обвързани с търговски обем на всеки един пакет и допълнителни проценти, които са на база такси и други определени неща, които те ще ги обяснат точно как ще функционират, които ще акумулират точки в компенсационния план. И компенсационния план до този момент беше само Unilevel, 10 нива в дълбочина. В момента новият компенсационен план на Infinia е хибрид между бинарна система и Unilevel. Но бинарната система са два екипа, които започваме да изграждаме едновременно. Пак тези неща тук в рамките на 2-3 минути не мога да ви ги обясна, но са два екипа. Заплащанията, които получаваме от бинарната система са на екипа, който е по-слабият екип, по-слабо развитият екип и могат да варират от 10 през 15 до 20% на базата на това какво ниво сме постигнали в кариерната стълбица на компанията. И кариерната стълбица ще видите вътре в затворената група е качена като таблица. Там се вижда с мисля, че беше
ще я видите, сега се опитвам тук да видя дали имам някъде на екран да ви кажа за кой слайд точно да гледате, който е качен. Само една секунда тук. Да, слайда, който е с нивата, в затворената група ще го видите, някъде на нещата, които съм поствал, е с нивата. От лявата страна са ранговете. От строител до глобален амбасадор. И като ги видите тези нива, ще видите отстрани точки. Точките, първата линия на точките, които ще видите са за съответното ниво. Какво е нивото, което трябва да поддържаме, каква е месечната активност, дали е 50 точки, дали е 150, дали са 400, това е на база на пакети. Каква е месечната активност за съответното ниво, за да получаваме съответните проценти, дали са 10%, дали са 15%, дали са 20% от бинарната система. Но бинарната система е само един от компонентите, защото бинарната система е за бързо стартиране на хората и за бързо дублициране и за бързо вкарване на доход на хората, които се занимават с разпространяването на платформата на Infinia. Нещо, което до този момент го нямаше. И тук и бонусите, които имате, бързи бонуси при включване на клиенти, защото всички влизаме като клиенти, така както влезнахме в DSD с Pro нивото. Влизаме като клиенти, избираме си пакет, влизаме като клиенти. Ако искаме да сме бизнес партньори, да не участваме само с отделните пакети, с този Springboard, който е с акциите, какъв дял искаме, а искаме освен това нещо, значи с това нещо може да печелиме пасивно дори като клиенти или активно, ако искаме да продължаваме да продаваме в другите платформи. Освен това е компенсаторният план, който е на Infinia, който на практика, ако си активирате афилиат лиценза, ще ви даде достъп до този план. И след това, като започнат да активирате клиентите си, клиентите в Unilevel ги подреждате, всичките са ви на първо ниво. Вашите клиенти, които са през вашият линк, с ваши покани, ще бъдат ваши първо ниво, така както са в DSD. Разликата за бинарната система е, че са два екипа. Ще сложите един от ляво, един от дясно, един в левият екип, един в десният екип и това нещо ще ви квалифицира за комисионни, да започнете да изкарвате комисионни от бинарната система. Като започнат да се разрастват тези мрежи, това означава, че всеки един, който е ваш персонален, вие ще получавате бърз бонус еднократно за него, който е 15% от себестойността на пакета, с който си активират, което означава, че може да бъде от $7.50, $7.50 или $22, ако е втория пакет, или $60, ако е третия пакет, еднократно при активацията. Отделно от този бонус имате втори бонус, който е с дял 6%, които заделят, има още 2% в този бърз бонус, но в момента не си спомням как бяха. След това имате още 6%, които заделят, което е вторият им бонус, което е, казва се, за бързо развитие или бърз старт или нещо такова. 6% от глобалния дял, което на базата пак вие с какъв пакет сте, може да е от $180 до $1,800 бонус за този бърз старт. То е на практика тези двама, които сте сложили един от ляво, един от дясно, като започнат те да се дублицират с един от ляво, един от дясно, това ви активира в този Global Pool, в който се разделят тези 6% между всички, които са постигнали това ниво, са се дублицирали успешно. И след това, като започнете да гледате нивата на бинарната система, те са свързани с обем. Колкото по-голям става този обем от транзакциите вътре и от пакетите, толкова повече процента ви е фиксиран, от който ви се изплаща, сте на 10%, но толкова повече е бонуса, който започвате да взимате от бинарната система. Бонусите от бинарната система се изплащат седмично. От Unilevel ви се включва след като постигнете нивото директор. До нивото директор сте само с бинарната система. В момента, в който стигнете до ниво, между другото, ако стигнете нивото директор, за всяко едно ниво до директор имате бонуси, които са за постигане на съответното ниво. Сега не си спомням в момента, гледам тук някъде дали ще ги видя тези неща да ви кажа, но
Мисля, че първото ниво менеджер беше $50, беше бонуса за ранка, второто ниво регионален менеджер, ако не се лъжа, беше 150, трето ниво национален менеджер беше 400, ако не се лъжа. И ако постигнете нивото директор, мисля, че беше $10,000 за нивото директор, а ако го постигнете в рамките на първите си 90 дни, тези $10,000 ви ги отвояват. Това е еднократен бонус, който е за постигането на ранг и той няма нищо общо с бонусите, които са ви от бинарната система, няма нищо общо с след това, от момента в който го постигнете това ниво на директор, че ви се отключва Unilevel, само че Unilevel не е като до сега в момента 10 нива, а в момента, в който ви се отключи като станете директор, започва да ви плаща 5% в линията на спонсорство от търговският обем, която има тази линия. Значи, ако си представите, че примерно Марти записва, измислям си, човекът Хикс започва да развива дистрибуционна мрежа и търговия и вътре продава с дяловете, това всичко вкарва допълнителни точки в обема. Този човек Хикс, всичкият търговски обем под него, който започва да се разраства, на този търговски обем, това си го представете като басейн, на този търговски обем в края на всеки месец се калкулира процент и обемът точки, от този обем точки се плащат 5% на тази линия и мисля, че това плащане също е седмично. Калкулира се месечно, но мисля, че се изплаща седмично. И това нещо е за всяка една линия. Без значение колко нива ще слезне. Не е 10, не е 15, не е 20, в дълбочина до безкрай. Това са супер високи бонуси, които абсолютно никой друга компания не изплаща. Тук няма абсолютно никакви спирачки за постигането на тези обеми, ако тръгнете да се разраствате. В момента, в който стигнете до нивото директор, нямате само този бонус от $10,000 или $20,000, ако го постигнете в рамките на първите си 90 дни. След това да ви се отключи Unilevel, който започва за отделните нива да ви плаща в дълбочина тези 5% на търговския обем. Но ви вкарват и в един басейн, който е басейн с търговският обем, не на вашата организация, а в цялата компания в цял свят. И този търговски обем се замерва веднъж в месеца, 2% се заделят в него от глобалния търговски обем и той се разделя между всичките директори, които са на това ниво всеки месец. И вече оттам нататък са по-високите нива и следват останалите бонуси, но и времето ни напредне, няма смисъл да ви натоварвам неща, които не можете да видите в момента и не може да си ги представите. Само това, което иска да ви кажа, че платформата е, ако погледнем DSD е като едно малко бебе на фона на тази платформа и това, което тази платформа ще представлява, защото хората ще могат да вкарват производители, ще могат да вкарват компании, които специализират или са супер добри в различни услуги и продукти, които предлагат и да се генерират обеми от транзакциите вътре. Ако това нещо се случва и тези компании и участници не са в мрежата, тези транзакции вътре в мрежата ще генерират търговски обеми. Ако те са част от вашата персонална мрежа, те ще генерират обеми и точки и във вашата мрежа. Така че има много неща, които тепърва компанията ще изнася и ще публикува, но това е в рецензия много набързо, да ви кажа, защото времето ми изтече отдавна. Какво е Infini и какво представлява? Благодаря. Беше много хубаво. Добре, благодаря ви и аз за това, че ме поканихте. Хубава вечер ви пожелавам, много успех и до нови срещи. Ще се видиме в София на събитието в края на месеца. До скоро. Чао. Всичко най-добро. Чао.